В обширно бетонно хале на бивша дърводелска работилница сред буйна зеленина в покрайнините на парк Педечка живеят постоянно четирима души. Два от тях са семейна двойка, като жената е трудно подвижна. Обитая местошният край на халето, в който са обособени три малки помещения. Вместо с врати, те са преградени с черги, дори с стари орган. Няма ток, нито вода. Вместо в хладилник 36-годишната витка, която е болна от диабет, се хранява инсулина си в съд с вода. Харето е пълно с бокуци и мръсотия, които лесно могат да станат източник на зараза. Обитателите са приютили две кучета, които макар и маркирани понякога лаят по миновачите. През зимата са се отоплявали с газови бутилки. 44-годишният Мишо, представил ни се като бивша българска синя каска в Камбоджа, обясни, че заедно с аквартирантите си, Росен и Йовчо, се прехранват като събират старо желязо и отпадъци по контейнерите. Често прибират и на храна. За него купторът е дом от близо 5 години и сега няма представа къде може да отиде. Къде носим този багаж? Къде ще отидем? Най-важното е да отидеш. Няма. Просто настоя този път да... Много лошо. Ако страната е решила, така го направила. Въпреки ужасяващата мизерия, която видяхме, един неочакван детайл ни показа, че хората в бродая са заети не само с ежедневната борба за оцеляване, но пазят светло кътче в душите си за по-възвишени неща. В стаята си зад завесите от Юрган Мишо е закачил по стените картини и гоблени, които е откривал изхвърлени от обитателите на порядъчните старозагорски жилища. другите две помещения пък на видно място са поставени икони на света Богородица, от чиято закрила четиримата насредници имат нужда не по-малко от всеки друг. Началникът на отдел опазване на обществения ред и управление при кризи в общината Валерий Иванов, с когато се свързахме по телефона, бе категоричен, че борбата срещу самонастаняването и заемането на общински терени от роми и бездомници ще се води до пълното изчистване на града. Разбира се, до крайности няма да стигаме, коментира той амбициозния срок за решаването на конкретния случай.